Чистата обяла пара, пронизващ облаците, където парещия дъх на Бога докосва небето, древните траки основали селище. Кръстили го Германея, от Герм, горещ, и построили светилище на Бога Лечител Асклепий, откривайки чудните свойства на минералният извор, носещ изцеление и здраве. Близката река, живописно врязана в северният склон на Рила, получила същото име Джерман. Римските императори превърнали Германея в процъфтяващ град с високи стени, светилища и лечебници. И през средните векове Германея запазва своя облик и традиции, за да просъществува до днешната Сапарева баня. За съвременният облик на града и общината огромна роля играят не само лековитите термални извори, а и богатството от кристално чисти ледени води на спускащите се бурно по склоновете на водната планина Джерман, Валявица и Горица и още десетки бистри планински извори и потоци. Бог е дарил това място с чудна природа, вековни гори и красиви водопади, сред тях Скакавица, най-високо разположеният водопад в България на 1750 метра надморска височина, високи снежни върхове и неземно красивите сълзи на слънцето, 7-те езера, Сълзата, Окото, Бъбрека, Близнака, Трилистника, Рибното и Долното, най-живописната езерна група в северозападна Рила. За да превърне Сапарева баня в 4-сезонна туристическа дестинация, общината реализира проекти екопътеки до красивите водопади на река Горица и Валявица, изгражда модерна инфраструктура, използва възобновяем източник на енергия, геотермално отопление на сградите, публична общинска собственост за намаляване на вредните емисии и замърсяването на околната среда от гейзера с температура 103 градуса Целзий. За развитие на спа и балнеотуризма се реконструира градската капалня, която в новия си вид съперничи на най-модерните европейски образци с модерните си съоръжения и басейни. Реконструиран е и градският балнео-санаториум с хотелска част и ресторант, който предлага различни хидротерапии и рехабилитационни процедури, сеанси с високочестотен ток и калолечение. В Сапарева баня са изградени модерни спа-хотели,
а в курортното селище Паничище хотелски комплекси с ски писти, седалков лифт и ски влекове. Всички съоръжения за зимен спорт, както и достъпа до тях, се поддържат в отлично състояние. Жителите на Сапарева баня пазят живи своите традиции и ритуали. Докоснахме се до тях в етнографската сбирка, събрала пъстрите български носии и старинни урадия на труда, храма с молебена към Свети Харалампи и освещаване на меда. Къщата на майстора резбар с историята на България, умело вписана в гънките на дървото. В планинският град са съхранени вярата, уменията и занаятите на поколения български възрожденци. Сапаревските баби ни поканиха на празника Бабин ден, съхранил почита и уважението към бабите акушерки и детски лечителки. Така да падат децата. Само ще го обърнем с ръкавиме и какво е, не знам. Това е от Бога. Дарувай голеница оти, колко сте доволни от нея, да се ни дадеш нещо да живи и здрави и никога да ме не забравя. Празникът завърши с непринудено българско хоро и традиционна българска трапеза. Тръгнахме си с неохота от това тихо и спокойно място, надарено щедро от ръката на Бог. Атрактивно съчетание на природа, гореща минерална вода и изобилие от много студена и чиста планинска вода, с общ фон, величието и магията на Рила планина, допълнени от древна история и култура.